ще се съхрани. Как е това възможно? Даже и да има такива изключителни личности, като тия от корицата, какво са те в състояние да направят? Но тук вече стигаме се, до въпроса за големия български конституционен експеримент. Експеримента, който княз Александър, Стефан Стамболов и тези оставени от него диктатори за чужденците предприемат в България. Княз Александър отвън и те отвътре, водят огромна битка за спасяването на България. Аз само за секунда пак да се намеся. Цонко Енев много добре показва тази тясна връзка между княза и неговите наместници, или както и да ги наречем, тъй като обикновено, когато се пише за тези събития, тази връзка някъде се губи, излиза, че княза чака като наготово някой да го върне в България. Нали? Това абсолютно не отговаря на истината. Тези хора не случайно. Аз си спомням на времето, като много млад, така съм чел и съм се възмущал как Захари Стоянов може да бъде толкова предан на княза. И да, това не е ли измяна на негов революционен идеал? Оказва се, че не е точно така. Че един Захари Стоянов ни най-малко не се е променил така, не се е променил толкова много, просто той е съмишленик на княза и княза е негов съмишленик. Тук няма, няма монархическа сервилност. Тук има просто едно партньорство, едно. Тук има едно държавничество в името на България. Мислене, да. Между именно другото, Захари Стоянов през безкняжието току-що става баща, както и Петко Каравелов се здобива с Лора. И точно и поради това е една от причините той да не замини за Търновското Велико народно събрание и да се откаже от регентството. Да, тук другото е една от вашите писателски находки. Вие показвате по един много човешки начин, че всъщност няма никакви особени класови, социални или не знам какви интереси. А те са забранени от Търновската конституция. Има човешки интереси. Просто разно му се дете, той не може да остави. Развити. Не може да остави. Не, ясно, че са забранени. Става дума, че обикновено, когато има различия между нашите политици от това време, непременно се търсят кой бил чорбаджийски син, пък кой не бил и т.н. и какви сили стояли зад него. Много често това е сблъсък на характери, сблъсък на много силни индивидуалности, а понякога има чисто човешки фактори. Ражда му се дете, имат починало дете, което те не могат да прежалят и той предпочита да не бъде вече диктатор и регент и... Защо няма в момента такива български министри, не мога да си обясня, които могат да жертват службата си в името на това да помагат на семейството си? На Захари Стоянов му е било по-лесно да ходи до вашия роден град Русе и да се връща при Анастасия Обретянова, съпругата си, където Глика, дъщеричката му е била маничка, но не е можел това да го направи от Търново до София Петко Каравелов, разбира се, и да отиде при Екатерина Каравелова да й помага, след като той беше загубил първата сестерка Радка по тепетата на Пловдив. В тази книга са показани много силни женски характери, много силното присъствие на българките, тогавашните българки, които има при тях, разбира се, някакъв феминистичен такъв елемент, но преди всичко е този. Но аз искам да обърна внимание на съмишленичество на своите съпрузи. Безкняжието е заплашвало да раздели Съединена на България, защото според Топханенския договор тя е обединена персонално, чрез персонална уния с княза, който по волята на Русия останал безименен тогава, нали, преди детронацията на княз Александър, за да се подскажи и на султана, че Русия го недолюбва, този български държавник, който води независима и самостоятелна политика, дори спрямо Русия, която го е предложила за престола, чрез Войчо му царя освободител. Моля колегите да включим и зрителите, тъй като предполагам, че много хора са чели и Строителите на съвременна България, и други подобни книги, Димитър Маринов и какво ли не още, Добри Ганчев, макар и по-късно. Става дума, че тук Цонко Енев, както ви казахме още в самото начало, се опитва и според мен е много успешно да продължи разказа на Симеон Радев именно с хората, които от Строителите преминават в тази вече нова фаза и да разшири с много документална така материя този разказ. Нека да чуем само един зрител за момент. Слушаме ви. Господин Павлов. Да, заповядайте. Георги Иванов от Казанък. Радвам се да ви чуя. Нашия чудесен гост, господин Енев. Аз мисля, че господин Павлов, вие казахте защо нямаме такива политици. Моето скромно мнение се корени в една изключително фатална дата в българската история, 9 септември 1944 година. Мисля, че поради тази фатална дата днес нямаме такива политици. Значи 9 август сме го преодолели преди много, но 9 септември не. Да? Да попитам господин Енев да му задам двата си въпроса. Той смята ли, че тези диктатори, около, както са ги наричали, около Стефан Стамболов, които са провеждали тази независима политика и са защитавали интересите на България, може ли да ги сравни с диктаторите след 9 септември, например Тодор Живков, защото и Русия, бившия Съветски съюз, също упражняваше сега сериозна политика над България и влияние, но тук всички му се подчиняваха, червените юнаци с мустаци, изпълняваха безпрекословно всички техни решения. Какво ще каже за това нещо и какво ще
се каже, за, има ли разлика между тези диктатори от двете епохи? И втория ми въпрос, какво ще каже за поведението на генералния представител на Александър III, който пристига в България на 13 юни 1886 година, генерал барон Николай Калбарс, който се държи така безцеремонно с българите, и военната заплаха, която е отправена през октомври 1886 година към България, като руски кораби, военни кораби окупират във Варна и заплашват да окупират Варненското пристанище. Какво ще каже за тези бандитски... тази бандитска политика на Русия, това е за сведения на русофилите, които са в България катилите. Това е. Господин Иванов, между другото, в тази книга тук са описани тези бургаски събития, и то много добре, с много такъв документален нов материал. Аз ще отговоря с един пример, без да политизирам. Новият руски император, първи братовчет на княз Александър, Александър III Романов, през май 1883 година при коронацията в Москва приема титлата покровител български. Но през целия период на безкняжието и неговия комисар, генерал Калбарс, Николай, те са двама братя, първият подписва тая прословута военна конвенция, която за пръв път удря шумен шамар на Русия, хазяйничеща от Финландия до Полша със своите войски. Само тук войските и това офицерския корпус е неглижиран и принуден да се върни в Русия. Така? Това още тогава Русия, разбира се. Но тогава идеята на руския император е той да бъде избран от великото, от третото велико народно събрание на безкняжието, заседаващо в Търново, под председателство на Захари Стоянов, председател Димитър Тончев, за велик княз български, защото той по титулатура е самодержец русийски, цар полски, велики и княз финляндски и прочее, и прочее. Да. Прочеето, първото е трябвало да бъде и велики княз български. И се предлага срещу това Търновската конституция да бъде запазена, защото това е големия конституционен експеримент на самодържавна Русия. 16-та губерния, да. Не 16-та република. Значи това го имало като идея още при Александър III. Преди 1905 година да се роди руския конституционализъм, той е бил пробван в България. Това е било абсурдно от гледна точка на международните отношения тогава. Да. Но, какво се получава? Великото народно събрание, което като парламент е удивило света, защото той е еднокамерен, двоен състав на обикновеното народно събрание, и великите народни представители са имали пълномощията на френски перове, на американски сенатори и конгресмени и на английски лордове, взети заедно. Пак повтарям, защото няма втора камера по българската конституция. Това велико народно събрание, между другото и днеска се говори за велико народно събрание, че било някакъв архаизъм, то е парламента, спасителния на България, така, да. В който ферментира съединението при липсата на княза и руският император до последния момент не успява да направи от България Балканска Финландия, какъвто проект е съществувал в Санкт-Петербург. Сега Финландия може би за европейците е по-модерна държава от България, но тогава България е била за европейците чудото на тая демокрация от френско-британски тип. Мисля, че имам един зрител. Моля ви за кратки въпроси, заповядайте. Слушаме ви. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Моите специални поздрави за Цонко Енев. Да. Аз съм от Силистра. Иван Димитров съм. Лични познати сме. Благодаря, Димитров. На Димитрина, на Димитринка, Иван. Да, благодаря. Цонко, здравей. Здравейте. Някакъв въпрос или просто се радвате, че виждате Цонко? Да. Извинявам се. Ами, аз просто искам да кажа, че много... ми допадна вашето предаване, темата. Да. На това. Но искам просто да задам един въпрос, който винаги съм ме вълнувал, винаги и ме интересува. Например, сега ролята, или пък как да се изразя сега, между Васил Левски и Стефан Стамболов. Чудесно. Да, добре, дали, благодаря ви. Говорим на тая тема. Макар че отиваме малко по-назад в историята, като главен апостол и като негов приемник. Той е приемник на Между дякон другото, Левски. Само господин Димитров да ви кажа, че аз съм сигурен, че господин Цонко Енев много липсва на студентите в Силистра и си мисля, че силистринския филиал на